Здравейте! Аз съм Бистра и ви приветствам в новия епизод на втория сезон на Градкаст. Приятно слушане! Здравейте! В днешния епизод на втория сезон на Градкаст ще си поговорим с една изключителна млада дама, която живее с музиката, диша с ритъма и върви смело по сцената със своя собствена банда. Талантлива, вдъхновяваща и истинска. Тя е тук, за да ни покаже как звучи мечтата. Добре дошла! Добре, заварила. Благодаря за поканата. За нас е удоволствие. Може да започнем с твое кратко представяне и какво искаш да разберат слушателите за теб. Здравейте, казвам се Надежда Атанасова от град Карнобат на 19. Минах второто ниво на наградата, сребро. Сега се боря за златно, за съжаление не можах да успея тази година, поради матури, балове и така нататък. Занимавам се с музика от много малка, още от детската градина. По-професионално започнах от 5-6 клас, когато моята учителка, госпожа Диана Тодорова, ме взе под крилото си. С нея се разделихме пътищата, когато бях 10 клас, защото тя се пенсионира и ми липсва страшно много, но тя е човека, който така подпали пламъчето на музиката още повече в мен. А как твоето участие в наградата ти помогна да се развиеш не само личностно, но и артистично? И най-вече има ли нещо, което научиш за себе си чрез този проект? Ще мога да бъда много постоянна и през цялото време така упорита, защото то си иска доста дисциплина всяка седмица, нали, да попълваш, да се занимаваш с това, пък и то не ми беше едно само на главата и така мисля, че наградата ми помогна да бъда много упорита, мога да кажа, и дисциплинирана. Да, няма как да не споменем, че ти си основател на една училищна банда, по-точно банда, която е към читалище, ако не се лъжа. И Да, смяташ ли, че без твоето участие в наградата би предприела тази голяма стъпка за момиче, който е на твоите години? мисля, че нямаше да се получи толкова добре, защото, нали, когато аз ходих там, аз отивах с главната цел да си попълня задачите за наградата. И когато я сформирахме, тя групата се формира много без да искаме. Една госпожа по-английски така ни помоли да опитаме с една съученичка и ние формирахме групата за може би 2-3 дни. Първите 3 месеца въобще не се бяхме виждали с останалата част от групата. Всички тренираха по-отделно и репетираха по-отделно. А след това вече след третия месец се събрахме в бара на читалището и направихме първата репетиция и направихме цялата песен, може би от втория път. И никой не вярваше, че ще успеем. А какви предизвикателства срещнахте по пътя за това да се стиковате като един екип? Ами, ние първото, което не се познавахме. Наистина не се познавахме. Аз познавах само едното момиче, защото сме съученички. И сме в един клас, така да вече бяхме в един клас. С другите двама не се познавахме. На мен беше много трудно, защото се наложи да се науча да свиря на китара. Трябваше да науча цялата песен да я свиря. Аз не знаех нищо за китарата. Нали, като инструмент знаех, но като акорди, гами, тонове, нямах никаква на представа. След като успяхте да се стиковате, има ли някой момент, който никога не би забравила от първите ви изпълнения на живо? Може би първият път, когато направихме цялата песен без грешка, без нали да нас спрат. И втория момент е когато мина концерта и всичко мина по масло. Наистина мина много добре, никой не очакваше, макар че имахме малко усложнения с барабаните. Тупиха се, развалиха се. И как се справихте с този проблем? Ами моята съученичка се справи с него, просто нещо от ритъма беше. Не разбира много от барабани и тя трябваше да потупва нещо 2 пъти вместо един, нещо такова беше. Значи се било цяло приключение. Беше цяло приключение, да. Знам, че сте участвали в юбилейен концерт. Може да ни разкажеш нещо за него също? Юбилейният концерт беше за 160 годишната на нашето училище Свети Кирил и Методий град Карнобат. Беше наистина огромен концерт, беше 2 или 3 дни подред и беше лудница около него, защото те дърпа да правиш нещо, да помогнеш някъде. Освен това, те ме караха да помагам с химна на училището, да го мисля, обаче аз не можах да го измисля. Аз участвах и като солист, и с групата. Помагах на новата ни учителка по музика за групата на малките и беше наистина лудница за концерта. И не се на много добре. А какво минаваше през твоята глава, докато се подготвяхте за това приключение? Понеже то наистина си е приключение. Това е концерт, който е трябвало няколко дни подред.
Дано да се справим. Това ми беше през цялото време в главата. Много се надявах да успеем. Ние успяхме. Подготовката за концерта беше една година по-рано. Ние цяла година се занимавахме с подготовката на този концерт. Нямаше как да се случи за няколко месеца само. Всеки един детайл трябваше да се изпипа, сценария се смени няколко пъти. Така. А какво беше чувството, когато се качихте на сцената и видяхте цялата публика срещу вас? Това е неописуемо чувство. Все едно, не знам как да го обясня, но все едно света спира. Наистина спира, всички са затеили дъх и ни гледат. И никой не очакваше то. По принцип, никой не знаеше, че има група. Знаеха само нали, преподавателите ни, които ни преподаваха инструментите, на които свирим. Дори госпожата ми по музика не знаеше за групата. И когато не видяха, всички просто ахнаха и искаха още и още и още, но нямаше как. Аз съм сигурна, че сте оставили в сърцето на всеки един, който е присъствал там, един изключително скъп спомен. Най-вече ако има и бивши възпитаници, които виждат как се развива вашето училище не само като учебно заведение, като общност. Имаше доста бивши ученици. Те бяха главните покани. Така VIP гостите, да кажа. Разбира се, всеки трябва да види какво наследство е оставил. Да. Ако трябва да те върна към наградата, няма как да не те попитам дали си спомняш твоето първо приключенско пътуване и с какви емоции така го посрещна. Тъй като няколко от феите, които работят в наградата, ми разказаха, че си имала доста епично приключенско пътуване. Имахме доста епично приключенско пътуване, да. Първата вечер, нали, когато бяхме там, бяхме в Подвис, едно село, в една хижа, мисля, че беше. Имаше един хижарин. Ние трябваше да сготвим. Сготвихме си. Накрая аз и още едно момиче, защото ние закъсняхме. Бяхме на състезание по музика тогава. И ние закъсняхме, се наложи ние да мием чиниите и всичките ние ги измихме ние. След това решихме да се легнем, но те на никой не му се спеше и започвахме да си ходим, нали, от стая в стая. Имахме приятели, които идваха в нашата стая, облечени като попове, започваха да ни опяват. Което беше супер странно. Намирахме някакви странни работи по стените. Имаше супер много боболечки, които лазеха по леглото. Не това беше приятелско пътуване. Ние трябваше да се оцелем там една вечер. Сигурна съм, че може да напишете цял роман за приключенията ви. Можем, да. Мисля, че наистина можем да напишем цял роман. Ние се опитвахме да спим и бяхме на две легла, когато боболечката едната с много крака просто започна да лази по нас и тя, моята приятелка, реши да изпищи да събуди абсолютно всички. И всички се събрахме на едно и спахме на едно легло. Мисля, че абсолютно мога да ви разбера, защото ние бяхме в едно бунгало с 4 различни леглаца, на които спахме и аз и моята приятелка влязохме в последствие, примерно 2 часа след като другите заспаха. И аз, за да си пусна фенерчето, да си намеря поне пантофите къде са ми, така привлякох някаква пеперуда, която цялата вечер кръжа над нас, а моята приятелка има страх от пеперуди. И със сигурност мога да кажа, аз и на други хора съм го казвала, че най-епичните неща, които съм правила за наградата, са свързани именно с приключенските пътувания, тъй като наистина там всички инстинкти се обострят и не знаеш какво откъде ще ти Така дойде. е, наистина е така. Наистина не знаеш какво може да стане, какво може да дойде. Особено когато си на различно място, сред гората и няма никой друг, освен подрастващи тинейджери и двама учителя. А други интересни неща, които са ви се случвали като истории, преди да стигнете до самата хижа, който може да ни споделиш? Тъй като за много хора, които участват в наградата, именно самото изкачване до хижата е голям проблем. Но в същото време, в точно такива ситуации се зараждат и най-истинските приятелства и най-забавните ситуации. За съжаление, те когато тръгнаха към хижата, ние бяхме на състезание в Несебър. И ние отидохме малко по-късно, така че аз пуснах изкачването до самата хижа. Но бях там на главните неща, които трябваше да правим. И нямаше как просто да пропуснем състезанието, защото ние представихме училището. Затова малко не можах да отидем. Задълженията към музиката са различни. Да, наистина са различни. А на връщане, поне беше ли ви така една идея по-леко, като знаете, че свърши, повече няма да се връщате при баболечките? Да, нямахме търпение да се тръгнем, между другото. Ние сутринта се събрахме всички за закуска и жарена започна да ни се кара, че сме му взели бутилката с алкохол, обаче ние не бяхме я взели, не знам къде отиде тая бутилка. И на сутринта ние ходихме на поход до едно място, до един параклис, мисля, че беше и там ни снимаха, обиколихме от един или два пъти селото и тогава се тръгнахме. Прибрахме се багажа и тогава се тръгнахме.
И бяхме много доволни от факта, че се тръгваме от баболетките. Наистина. Ако можеш да запазиш нещо от това цялото приключенско пътуване като нематериален спомен, какво би било то? Пък може и материален, защо не някое цветенце, пеперутка? То цялата вечер, когато бяхме там, беше истинския спомен. Пуснахме си музика, всички танцуваха, всички се забавляваха, всички се смееха, всички седнахме на една голяма маса, всички се говореха, подавахме си някакви неща. Може би това е най-ценното, което бих запазила като спомен. Някакъв съвет, който би отправила към хора, които все още не са тръгвали на своето приключенско пътуване, за да знаят как да реагират в ситуации, в които ти си изпадала вече. Първо вземете си спрей за комари, много е важно. Второто, което е така с много търпение тръгнете и с открито сърце. Отворете сърцето, за всичко, което е толкова приятно. Наистина има си гадни моменти на тия моменти, когато се върнеш назад, идват толкова смешни и разказваш с тях с усмивка, така че просто се отпуснете. Това бих ми казала. Ще те върна отново към музиката. И няма как да не те попитам като един музикант, който има и собствена банда, дали имаш някакви музикални вдъхновения или идоли и дали има някаква история, която ги придружава? Идоли си остава госпожата ми. Първата ми госпожа по музика, когато я чух за първи път тя да пее, това беше просто шок за мен. Аз я слушах с отворена уста през цялата песен, аз не можех да спра да я гледам. И тя ми каза, че един ден и аз ще го направя това. Та моя идол е тя. Наистина тя се е идола. А като основател на група на твоята възраст, както вече си споменах, ти каза, че си била ученичка, когато си я създала. Какви мисли ти преминаваха през главата, докато се случваше целият този процес? Ами, аз не можех наистина да повярвам, че го правим през цялото време. Беше много сложно, защото, пак казвам, ние наистина не се познавахме. Ние не можехме да си говорим дори нормално. Всички бяха срамежливи, никой не искаше да говори. Пък и ние първите 3 месеца не се срещнахме. Ние се срещнахме, може би, 1 месец преди концерта. Се срещнахме, за да започнем да репетираме заедно, като банда. Беше трудно. Наистина беше доста трудно, но успяхме. Накрая запазихме даже и много добри приятелски взаимоотношения. Има ли моменти, в които си казвала, че не си струва, искаш да се откажеш, виждайки, че в началото не сте се стиковали добре, тъй като ти каза, че не сте се познавали лично? Не, никога не съм се мислила това. Знаех, че ще успеем. Рано или късно знаех, че ще го направим. А имаш ли някой момент, който така е най-запомнящ се с групата ти? Може би минути преди концерта, когато се развалиха барабаните, китарата излезе извън тоналност, така нататък и всичко трябва да се случи за секунди, преди да оправят нещата. Толкова много бяхме притеснени, че няма да успеем да направим песента. Но накрая успяхме и всички се радваха. След като най-епичните ви моменти са преди буквално да се качите на сцената, има ли някакъв ритуал, който изпълнявате групово или единично? Насъсваме се един друг. Ще успеем, ще бъде наред, вярваме. Аз така като лидера на групата, просто се опитвах да успокоя всички в този един момент. Те всички започнаха да изпълняват паника и така нататък. Беше малко гадно. Разбираемо е, все пак минавате през различни емоции, хората са различни също. Не знаеш кой как се справя с тези напрегнати ситуации. Да, на тях ми беше за първи път и бяха много притеснени. Те имаха сценична треска в началото и постоянно се търсехме погледите през цялото време, за да не гледат публиката. Със сигурност мога да ти кажа, че ти си била техния малък герой, даже и ангел, който ги е напътствал, тъй като качването на сцена за първи път е преживяване на друго ниво. Тъй като аз съм бивша балерина и мога да ти кажа, че това са едни от така най-запомнящите се моменти. Дори аз го помня, въпреки че съм била прекалено малка дори да се сещам, но тези моменти и емоции със сигурност се помнят вечно. Като каза балеринка, ние имахме така много големи фенове в лицето на нашите малки балеринки и те супер много ни се кефиха, когато ни видяха за първи път на една репетиция в читалището малко преди концерта и много искаха да излязат с нас на сцената и в последния момент аз просто се обърнах и ги извиках на сцената и те дойдоха с нас на сцената. Преди последният припев мисля, че беше и те се танцуваха зад нас и всички бяха много радостни. Значи със сигурност си успява да сбъднеш нечия детска мечта. Това със сигурност мога да ти го кажа. Надявам се да е така.
Докато сте на сцена, ако можете да... ако можеш да опишеш преживяването с една дума, коя би била тя и защо избираш да е тя? Уникално. Преживяването си беше уникално един път, защото наистина е един път и уникално. Нямам думи, с които мога да обясня какво точно е чувството. Ти си притеснен, ти си радостен в същия момент. Excited е точната дума на английски. Просто не знам как да го опиша точно. И се радваш, и страхуваш. Да, Тъй като това са едни много лични моменти, както за теб, така и за хората около теб. И много трудно можеш да, предполагам, да обхванеш цялата тази емоция в просто една дума. и наистина няма как да я обхване тази емоция в една дума. Извън училище някога мечтала ли си да се занимаваш професионално с пеене или нещата се случиха така, както се случиха и просто е било писано ти да се намериш с твоята госпожа по музика? Хората казват, че ти се раждаш с това. Вече съм и горда да го кажа, че аз ще се занимавам с музика дори след училище, защото съм приета педагогика на обучението по музика в университета и ще уча музика и ще преподавам музика. Това е чудесно. От името на целия екип те поздравяваме и ти пожелаваме много успехи, най-вече в професионален план, защото наистина в теб виждаме една изгряваща педагожка. Благодаря много. А докато все още си била в училище, как си съчетавала училището, ангажиментите, личните ти, както и репетициите покрай концерта? Много е трудно. Безсъние. Може би това е. Спиш по няколко часа на вечер, защото така малко учителите не се съобразяваха с нас, че ние готвим концерт и ни даваха супер много домашни, контролни и така нататък. И ти трябва да се подготвиш за всичко в къщи. Аз и работех по това време, така че да, безсъние, може би. Спиш по няколко часа на вечер. Но пък, Това е тежката прокоба да си ученик. да, наистина това е много тежко. Спиш по няколко часа, по 2-3 часа и ставаш за училище, защото просто няма как. Да, аз съм се срещала с много хора, които освен с училище се занимават и странично с музика като теб. И те ми споделят същите проблеми, които срещат, най-вече неразбирателството с хора от училище, когато им обясниш, че си на репетиции и те ги посрещнат, ами чудесно ходи си, обаче ти все още си ученик. Надявам се вие да не сте имали точно такива ситуации, тъй като все пак сте вече част от историята на училището и е изключително неуважително към вас и целият труд, който сте положили. Имахме, но преди това, защото те не се съобразяват с това, че нали, има ученици, които имат доста така динамичен живот след училище и преди училище. Например, аз лично, когато си на училище, си от 7:30 до към 1:30 си на училище. Оттам ти имаш репетиции до към 2 нещо. Ако успея да отида при малките, да им преподавам до 4:30, след това съм на работа до късно, до 10-10:30. И когато се прибереш, ще трябва да седнеш да се научиш за контролното на другия ден. И когато закъсняваш с 10 минути, да се карат доста. И не го разбират. Ние се опитваме да им го обясняваме, защото аз не бях единствената, която работи в този момент. Но те не ни разбираха, но няма значение. После вече го разбраха. И спряха да ми правят забележка. Защото сте се доказали на сцената. Доказахме се, да. Мисля, че износихме целия концерт на раменете си, както каза една наша учителка. Сигурна съм, че е било така. Слушайки колко труд сте вложили и с какви проблеми сте се сблъскали, съм сигурна, че всички ви дължат страшно много. Радваме се, че бяхме там. Наистина. Беше един път преживяване. Не мисля, че ще има втори път такова преживяване за нас лично. Ще завършим нашата изключително приятна среща с един въпрос от моя страна, който е по-личен. Какво послание би отправила към мечтателите, настоящите и бъдещите участници в наградата? Мечтайте и не спирайте да се борите за мечтите си, колкото и да е трудно, защото някой ден вие ще ги постигнете. Изключително много ти благодаря, че отдели от своето лично време през лятната ваканция да си говориш с мен и най-вече да споделиш с нашите слушатели какво е за теб музиката и че не е просто предмет, който някога е бил част от твоята училищна история, а е вече част и от теб. Благодаря, че беше с нас. Не забравяй да ни последваш в социалните мрежи. До нови срещи!